Здравейте всички, които ме гледате. Тук съм Прототип. И сега ще играя Minecraft Pocket Edition. Както виждате, тук имаме левел. В тази готина игра имаме левел и храна. Освен това сме инчантнати. Има Enchanting Table. То, щом има левел, разбира се, че ще има Enchanting Table. И Enchanting Table е от новите с лапис лазули. Се инчантват. И така, преди се опитах да направя един епизод, но израсих една тъпотия. И така. А сега ще ви покажа нещата, които мен ме кефат. Тея гъби ги събрах от кравите, т.е. имах няколко такива крави, къде са с гъби. И ги остригах. Да. Остригах и малко овце. И така. Готините неща са, че има вече сакси, които всъщност мен много ме кефат, наистина. Много ме кефат саксиите. Има и полшанки, Моите любими неща са полшанките. Разбира се, аз трябва да се кръста полшан мен. И някой да пише в коментарите как се прави да е, нали, за 30 лева. Аз съм го направил така и ми е само до 9, не знам защо. Въпреки, че един път че преди 3 минути бех 30, защото обаче му уби едно зомби. Обаче важното е, че докато бях 30, не знам защо, ама не можех да си го инчантна на 30 и всичко инчантнах до 9 и 8 и по-надолу дори. И ако може някой да ми каже, моля ви се, кажете ми как да си направя златна ябълка. Тоест, имам предвид, знам как се прави златна ябълка, то тук не е невъзможно да не знаеш как. Обаче от кои дървета? Засадил съм много дървета и нито едно не пуска ябълки. Моля ви, кажете ми как. Така. С диамантена броня съм. Ето го моя скин. Да, красота. Така, съжалявам за всичко, което съм ви обещал, но то просто се провали. Библиотеката, разбира се, ще я направя, обаче тук. Но няма да правя пред вас, защото е твърде скучно. И трябва да търся някъде такова. Ами, сещате се. Трябва да търся такова sugarcane. А освен това, като натиснете два пъти тук, не можете да паднете от блокчето, което е много готино. И много ме кефи. Тоест, имам пред, че ето, правите си. Опа, съжалявам. Правите си така. Хоп, хоп, хоп. Ето така. Готино е. И освен това, чакайте само да ям. Освен това, като натиснете и два пъти тук, спринтвате, ето, както виждате, са ходи бавно и сега спринти, което е готино. What the fuck? Странно. Освен това, и това е готино, защото можеш да скачаш докато спринтиш и те прави доста бърз. Така. Видяхте полшанките, видяхте всичко. Ето това е моята къща. Вторият етаж, и как да кажа, още не ми трябва втори етаж и затова няма да го правя скоро. Сега ще останем, за да отмъщаваме за моята трагична, но комична смърт от едно малко зомби, докато правя епизода. Да. Опа, та кокошка как се измъкна? Гадно същество. Долно и гадно същество. Браво, че вече му е спринтвам и сега по-бързо, като бягам от нещо, т.е. от малко зомби, защото те вече са ми най-голямия страх. Но тогава бях без броня, което наистина ме оправдава, защото като си без броня те убива на два удара, каквото направи с мен. Айде, излез малка гад.
То аз я убих, на 2 удара я убих вече като си направих диамантени букуци. И тъй. Ето защо... Тъпо. Света. Видях зомби с броня. И то златна. Омага. Да, не знам защо... Да, това е зомби. Мечът ми го отблъсква много назад, което е голямо предимство за мен. Обаче, тъй като гадняр е с броня... Вау! Пусна ми неговата броня! Охо! И то май цялата, което е готино. Да, май. Не знам, ама зомбитата как са по-бързи, бе. Тук зомбитата са по-бързи. Така. Така. Бум, бум. Клипчето ще бъде 10 минутки. Сега да трепа паяци, защото ми трябва паяжина да си направя лък и да го инчантна. Опа, една паяжина, останаха 2. Там виждам още един паяк. И още един видях. Гати развалените паяци. Опа, още едно yes. Така, видях още 2. Така че ще ми стигне и този. Зависи ако ми пусне, разбира се. Яко! Не ми пусна паяжина, но пък ми пусна око. Да, видях 2. То преди малко го видях. Да, пусна ми паяжина. Ще убия и другия за левел, защото сега ще стана 7. Те като ме видят, веднага ме нападат гаднярите. Опа, още паяжина и още едно око. Много се радвам на очите от паяци, не знам защо. Какво? Какво е това? Моля, някой да ми каже, моля ви се, какво е това са? Ще го вкарам в къщата, Ще го затворя с нещо. Това май е зомби вилиджър. Да бе! Зомби вилиджър е това. Тук мога да ги лекувам. Забравих. Ко направи, бе, младиш. Гета, бе, веднага къде вилиджерите, че ми се насочи. Ето го, дами и господа. Опа, съжалявам, че ме удари. Ще го градя с айрон. Къде отиде, бе? Негър. Нига. Ето те. Ето тук, бе, циганин. Май, успях. Ще успея. Той е... не ме. Опа, не ти. И то с меч, леле, Значи са уникално гадни тия. Опа, пусна ми готина каска. Тия ми тепат селяните. Да, тия превърнаха почти всички зомби. Почти всички селяни в зомбито. Не ти, бе, не те искам тебе. Ще му убият. Да. Но няма да е днес това. Да. Браво, бе. Ми избиха почти всички. Браво, просто уникално.
Много яко. Заради мен всичко бе превърнато в зомбита. Добре хора, до следващият епизод и довиждане. Сега трябва да убивам зомбита и чао.